Здравейте, аз съм Даниел Гергинов и днес съм с моето куче, ще направим част 2. Първо, мисля да му покажа зъбите. Рекси, слушай. Рекси! Чакайте, че там нещо идва. Той е Рекси. Не ме слуша грам. Рекси! Ще те бия. Ох, стига Рекси. А ще го бия. Не ме слуша, гледайте. Рекси, стой. Гледайте. Оф! Гледайте какво става. Страшни зъби. Рекси! Слушай, момче! Покажи се, браво! Ама сега ми дай да ти покажа зъбите. Я гледайте. Гледай. Те са му страшилище. Сега тук малко ме ближе. Рекси, спи. Така. Той е на 5 години, мисля, че казах в миналия клип. Така, сега да ви покажем как ми дава лапичка хубаво. Лап. Чакайте. Тук се го галя в брадишката. Да, и това тук, както виждате, ми е рана. Къде? Ето. Там нещо котката шумони. Тук му е канчето, има фаз в него. Ти си пушил, бе, наркоман. Така, някъде като се изправи, мисля, че минава 2 метра и 10, не сам. Не съм мерил. Рекси, защо се отиваш? Добре, срамува се. Довиждане. Моето куче е много срамежливо. Надявам се краткото нещо да ви е харесало. И се абонирайте за моя канал, харесайте видеото. И бай-бай!